Адвокат Топал. Много ми е приятно. Ох. Какво става, бе, хубавец? Паднах по стълбите. Но горите тия стълби. Взех да се тревожа. Не искаш да се чуваме. Да не се сърдят нещо. Трябваше и малко тишина. И получи ли? Щане някоя беля тук. Ще отрепам някой. Няма ли да излезеш вече? Има време. Но някак да стане. Какво бе? С тази брада прилича на някой скулптор. Типа си много убав, бе! Манекенче!